Габриел. Здравейте. Дай една усмивка на те. Да. Ей, Содоранчо. Я да видите ти колко са пораснали зъбчетата. Там са, да. Те чешат. Я да видите ти. Габриел. Содорко. Ей. Ама кажи бе, теди. Точно така. И големи зъбчета. Да? Я прати една силка. Да? На тези красави. Ей, хачка. Хубаво, нали? Топличко е днес. Зеленко навсякъде. Ех, че хубаво. Сладко момченце. Да, тайде? Да? Ооо. Те зъбки. Те зъбки. Какво правиш ти с зъбките? Слагаш ръчичките на тях, нали? И двечки. Я да види, тати, как правиш ръчичките. Амам, ръчички. Да? Содорко. Тати, хубаво. Айде, чао.